Познато ли ви е да се страхувате да правите добро? Това е на пръв поглед, нали, парадоксален страх, но аз много често съм се хващал в такъв страх и съм размишлявал върху това защо, какво причинява страха, който ни възпира да много често да правим добро. Може да е опасността да се провалиш, да не успееш. Има такъв риск и много често заради този риск ние предпочитаме да не започваме нещо, което е добро, но не е сигурно дали ще успеем, дали ще се справим. Може да е опасността да бъдеш неразбран или отхвърлен. При всички случаи, в този смисъл да правиш добро, означава да поемаш рискове. Английската писателка Джоан Роулинг, която е известна с поредицата си за Хари Потър, казва: невъзможно е да живееш без понякога да се проваляш. Освен ако не живееш толкова внимателно, че всъщност изобщо да не живееш. Което пък значи, че априори си се провалил. Важно е да сме наясно с това. За да бъде човек смел, той трябва много внимателно да знае, много добре да знае какви са опасностите или рисковете преди да предприеме дадено действие. Да ги е изучил, да ги е обмислил и да е взел всички възможни предпазни мерки, за да не ги допусне. И тогава човек би могъл с по-голяма увереност, след като е помислил предварително за всичко и е взел мерки, да предприеме нещо трудно, нещо, което изисква смелост. Разбира се, винаги можем да започнем да правим нещо, както се казва, на гол ентусиазъм, без да се замисляме, без да знаем какви са опасностите, които се крият. Но ние не искаме да насърчаваме. И аз не искам да насърчавам у вас такъв гол ентусиазъм, такава сляпа, безразсъдна смелост. И както наскоро коментирахме, истинският християнин е човек, който се заел или редовно се заема с неща, които изглеждат невъзможни. Истинският християнин може да направи много повече добри дела от другите хора, не защото той има по-ценни качества, не защото той има повече таланти, но защото той може чрез Святия Дух, който е в него, и чрез връзката си, чрез личната си връзка с Бога, която има, да види по-добре невидимото, да види по-добре не само опасностите, които дебнат, но той вижда по-добре и помощта, която може да дойде от Бога, чрез неговата благодат. И затова той може да предприеме повече рискове. Все пак обаче тази смелост, просветена, обмислена смелост, не решава напълно проблема. Обмислянето на рисковете насърчава смелостта, но не премахва страха. И този страх не е
имагинерен, не е измислен, той е реален. Защото наистина има зло в света, има лоши хора. И рисковете, опасностите, или ако говорим с езика на Библията, съблазните, изкушенията, са реални. В първото послание на апостол Петър, от което чете брат Наско, централната тема е страданието на християнина. Апостолът показва как любовта на Бога преобразява коренно страданието и го превръща в възможност злото да се посреща с добро и проклятието с благословение. Става нещо чудесно, нещо невероятно, което Божията любов прави за нас. Тя преобразява нашето страдание в възможност да приемаме злото с добро и проклятието преобразява в благословение. И кой ще ви стори зло, ако сте предани на доброто? Така започва този текст. Това е 13 стих на 3 глава на 1 Петрово. И кой ще ви стори зло, ако сте предани на доброто? На пръв поглед този текст ни казва, че ако се придържаме към доброто, ако вършим добро, тогава ние можем да очакваме и на нас да не се случват добри неща, да има добри последици. И това по принцип е вярно. Ако спазваме законите на страната, тогава ще можем да се ползваме от благата, от услугите, които държавата предлага. Например, ако си плащаме здравните осигуровки и се нуждаем от лекарска помощ, можем да отидем при личния лекар и ще платим само потребителска такса. Но ако не си плащаме здравните осигуровки, ще трябва да платим доста повече, когато отидем при личния лекар. Така че тази логика е вярна, ако и това е вярно и е справедливо. Ако правим това, което е добро, можем да очакваме да получим добро. Но апостол Петър има предвид нещо много повече от тази очевидна истина. Той не обещава на християните, че ако вършат само добро, тогава имат по-големи шансове от другите хора да избегнат лоши последствия. Петър ни уверява, че Бог се грижи за нас, така че когато се срещнем с злото, то да не ни сломи, а да го преодолеем. Той не ни казва, че няма да се срещнем с злото, че то ще ни заобиколи, но че когато го срещнем, ние ще имаме от себе си вътрешна сила, за да го преодолеем, за да се справим с него. И тази сила идва чрез Божията благодат. В предишния стих, преди този 13 стих, се цитира 34-ти псалом и там се казва: очите на Господа са обърнати към праведните и ушите му към молитвите им, но лицето на Господа се отвръща от онези, които правят зло. За нас е важно не само да знаем, че като вършим добро, можем да очакваме да ни се отговори с добро, но да знаем, че ако се придържаме към доброто, тогава Господ гледа благосклонно към нас. Реалният, истинският Бог, който съществува и който знае и вижда всичко. Очите на Господа са обърнати към праведните и ушите му към молитвите им.
Но Господ се отвръща от онези, които вършат зло. Ние не сме вакцинирани срещу злото. То ще дойде, но то не може да ни навреди. И да, аз не съм наивен. Не, че злото не може да ни се случи и нещо лошо да стане с нас. Ще ни се случват много лоши неща. Но злото не може да ни отнеме най-важното. Или всъщност единственото важно нещо. Вечният живот, който имаме чрез вяра в възкръсналия Исус Христос. И тази увереност можем да имаме само чрез вяра в Исус Христос. По никакъв друг начин. Тази увереност, която е основата на това да преодолеем всеки страх и всяко зло. Страданието ще дойде, но то не е противоположно на благословението. Блажени сте вие, когато ви похулят и преследват и злостно кажат против вас всякакви лъжи заради мене, казва нашия Господ в проповедта на планината. Радвайте се и веселете се, защото голяма е наградата ви на небесата. В тези думи на Христос има обещание. Обещание за вечния живот, за награда на небесата. Но те са нещо повече от обещание. Те са благословение, което е реално днес и сега. Не в бъдещето. Христос превръща самото време на страдания, самото преживяване на страданието в време, в преживяване на благословение. Защото да страдаме, вършайки добро, т.е. служайки на Христос и на Неговата истина, това е доказателство, че ние работим заедно с Него, че ние строим Божието царство заедно с Него. Затова ще получим награда в бъдещето, но това е също така нещо, което ни носи удовлетворение, несравнимо с нищо в настоящия живот. Ние работим за Бога, това ни изгражда, ние растем и укрепваме духовно, като същевременно служим за растежа и укрепването на Неговото тяло, на църквата и за спасяването на хората в света. Може ли да има по-голямо удовлетворение и по-истинско удовлетворение в живота на човека от това? Ако ние разсъждаваме така, няма да се оплашим от страданието, от неразбирането, от възможния провал, а ще имаме дразновение да вършим доброто и така да свидетелстваме за Божията любов. Не само с думи, но и с дела. Имаме нужда от повече смелост, за да свидетелстваме за Господа. По този път е минал и самия апостол Петър, който пише това свое послание до църквата. Когато неговия учител беше изправен на съд пред Синедриона, в двора на първосвещеника, Петър преживя своя голям и в същото време жалък провал. Той се отрече от Христос за трети път, заклевайки се с най-страшните клетви, че не го познава. И в този момент Исус се обръща и поглежда Петър, и този поглед е, меко казано, убийствен. Има една великолепна картина на Рембрандт, която
представя точно този момент. Петър край огъня, току-що се е отрекал за трети път и очите му се срещат с тези на Христос. Не, този поглед не е обвинителен. Лицето на Христос не е изкривено от гняв. То е спокойно, примирено и сякаш пълно със съчувствие и със съжаление. Но в това лице Петър вижда своя провал и потъва в земята от срам и ужас. Той плаче горко и се покаива. Но сега, след възкресението на Господа, ние виждаме Петър изправен пред същия съд, изправен заедно с другите апостоли пред Синедриона. И той е разпитван за това, в което вярва и което проповядва. Вече той не се крие в ъгъла край огъня, в ъгъла на двора, а сам е изправен пред съда, сам е обвиняем. И вместо страхливо да търси оправдание, той има смелостта да обвинява своите съдници за това, че те са разпънали Исус. И той отказва да се подчини на заповедта им да замълчи. Като казва, трябва да се покоряваме повече на Бога, отколкото на човек. И в тези думи ние виждаме, че все пак у Петър има страх, но това е друг вид страх. Той не се страхува от хората, а се страхува, има страх от възкръсналия Господ. Трябва да се покоряваме повече на Бога, отколкото на човек. И за да може той да се покори на Бога, той има в себе си сила да преодолее страха от хората. Урокът за нас е, че за да разкъсаме задушаващите вериги на страха, ние трябва да изповядваме върховната власт на Господа. Да изповядваме Божието върховенство не само с ума си, но и с сърцето си. Тази изповед ние правим всеки път, когато го хвалим от сърце. Когато му пеем, когато четем псалмите или някаква литургия или някакви други текстове, които прославят и издигат, хвалят Бога, тогава ние правим тази изповед, че Бог е нашия и на всички върховен господар. Ако правим това от цяло сърце, тази изповед ще бъде нещо, което ще ни направи по-смели. Сърцето, което пее хваление, няма да изпитва страх от хората. То е обладано от друг вид страх. Страх от Бога, който не води до ужас, а до страхопочитание и поклонение. Но как да се справим с най-големия страх? Страха от смъртта. Защото страха от смъртта е това, което прозира зад всеки вид страх. Не е ли той дълбоко в основата на всеки страх? За християните страхът от смъртта е победен от Христовото възкресение. Исус Христос възкръсна, Той победи страха, Той победи смъртта. И тази победа Той я извоюва и за нас, и ни я даде. Страхът от войната, от бомбите, страха от земетресение, страха от някакво тежко, например, онкологично заболяване, които носят ужас и сковават смъртния човек,
не трябва да имат същата сила за вярващия християнин. Защото възкръсналият Христос победи смъртта и Той ще възкреси и нас. Ние не трябва да се страхуваме и от това да свидетелстваме за Христос. Не трябва да се страхуваме от преследване, от гонение. Не, че то не може да дойде, но ние знаем, че всъщност самото преследване е продиктувано от страх. Ако някой ни причинява зло заради истината за Христос, той го прави, защото се страхува от истината. Защото живеещият в тъмнината се страхува от светлината. Нека не се страхуваме да свидетелстваме и винаги да сме готови да отговорим, когато ни питат за основанието на нашата надежда. Когато говори за готовността на християните да защитават своята надежда, апостол Петър има конкретно предвид ситуации, в които християните действително са изправени пред римски съдия. Но той не говори само за това. Същото се отнася за всяка ситуация, в която който и да е ни пита за нашата вяра и за нашата надежда. Такива въпроси могат да бъдат злонамерени. Може да са от хора, които са противници на вярата и искат да ни злепоставят, искат да ни оплашат, да ни спрат, да изобличат нашата вяра, която е грешна в техните очи. Такива въпроси могат да са предизвикани от обикновено любопитство, но такива въпроси могат да бъдат предизвикани и от една здравословна, да кажем, любознателност. От хора, които искат добросъвестно да научат повече и които търсят истината. При всички случаи ние трябва да възприемаме такива въпроси, да възприемаме, когато ни питат за нашата вяра и за нашата надежда, това като повод за свидетелстване. И Петър свидетелства в своето първо послание за надеждата, която го е възродила за нов живот чрез възкресението на Исус Христос от мъртвите. Той смело се позовава на библейските текстове, като започва от пророческите писания и тълкува и Петър, и Павел, и всички новозаветни автори, и Яков, и Юда, и Йоан, които пишат книги в Новия Завет, апостолските писания, така наречени, като тълкуват всички старозаветни писания христологично, като изпълнени в Христос. И затова Библията, Божието Слово, е толкова важна за нас, защото в тях ние намираме основанието на нашата вяра и нашата надежда. Свидетелството ни ще бъде силно и въздействащо, ако добрата дума е в съответствие с нашата чиста съвест. Съвестта се определя като вътрешно усещане на личността за нравствената стойност на нейните действия. Ще го повторя, съвестта е едно вътрешно усещане на човешката личност за нравствената стойност на нейните действия. Не само християните признават значението на съвестта, но апостолското учение преобразява нейния смисъл. Защото присъствието на Светия Дух в сърцето на вярващия
изправя неговата съвест пред Бога. И така води до една същностна промяна. От една страна християнската съвест е чувствителна към греха, но от друга страна той е освободен от чувството за вина, неговото покаяние е истинско и преобразяващо. То не е потискащо и агонизиращо. Когато християнина се покаява, това няма да доведе до депресия и до отказ от активност и отказ от живота. Благодарение на пролятата Христова кръв, покаянието наистина пречиства и чрез него християнина получава сили да преодолее греха и истински да се промени към добро. Християнското покаяние не само очиства съвестта, но и я съхранява чиста след това. С тема четем приказката за Пиноккио. Книжката е написана според версията на Уолт Дисни. И там съвестта е представена като едно приятелски настроено щурче, което се нарича Джемини и което добрата фея прикрепва към Пиноккио да ходи винаги с него и да го пази от зло, да му напомня, че трябва да се придържа към доброто, защото обещанието е, че ще стане истински човек, а не дървена играчка. Но за християните съвестта е нещо много повече от глас, който е някъде близо до нас и който от време на време ни напомня за себе си. Съвестта е нещо, което е вътре в сърцата ни, постоянно, и нещо, което ни изправя пред самия Бог. Чистата съвест придава сила и достоверност на християнското свидетелство. Изчиства го от лицемерие. Чистата съвест ни помага да посрещнем смело несправедливите и клеветнически прояви срещу нас. Страданието е не само по-поносимо, но се превръща в благословение. Но само ако съвестта е наистина чиста. И само Бог и самия човек знаят това. Съвестта ни се очиства от Святия Дух, когато се покаяваме истински. И тази чиста съвест, тази християнска чиста съвест е наистина чиста. Само Святия Божий Дух може да ни даде истинско прощение и истинско освобождение за нашата съвест. Докато търсим начин, това е което правим днес, ние търсим начин да покажем, как да покажем чрез живота си, че благовестието, в което вярваме, е истинско, наистина променящо и спасително за всички хора. Как да живеем тази вяра? И в това търсене, в тези трудности, провали, падания и ставания, през които преминаваме, първо ние трябва да знаем, че не сме сами. И трябва да бъдем уверени, че нашите грехове са простени. Без тази увереност ние не можем да свидетелстваме на хората около нас. Вярващите могат с основание да си сложат един надпис. Християните не са съвършени, но са опростени.
Но тъй като Господ, който прощава, ни прави нови създания, ние можем по благодат да покажем в живота си действителността на Неговото спасение. Богът на всяка благодат ни е призвал в своята вечна слава чрез Христос. И Той ще ни усъвършенства и ще ни укрепи. Нека Бог да ни благослови.